Седни долу. Слушата, слушата. Кани. Ела тук, ма. Седни. Седни, Бумар. Не. Бумар. Седни. Няма да ляга. Ставай. Ставай. Бумар, горе. Ставай горе. Така. И ще го удра на любов. Айде малко разиграйте се. Тъй ще ме наказвам, да, знаете. Се рече долу знаме. Бунат. Будеш много ги събара живете, най-малко. И сега тъмън почна до вятърника и те да позадържи малко. После ще ми ги правиш по фейса. Аз направо сега клип, че правя, ще го кача в ютуба. Направо. Ще му направим подаръци, ако останат манинки. Не бе. Никой вече не дава пари за тях. Няма то вече... 700 лева бяха. Много вкараха и такива фалшиви измислени шоколадови. Точно. Ти да ги пускали там, че излязло кафява, айде за кафява. Аз заради неща да го пускам на друга. Искам поне да съзнам, че от кафява и тя се от кафява и кафе виж със всичко. Маре, спираме клип.